Ти? Какво правиш тук, Стик? Аз съм си у нас. Трябва да отидеш до Леля Гинче да му събереш багажа. Кажи му, ще кажа на майка му, че не иска тук при мен да стои. Не се притесняй. Добре, добре, Коко. Ще му кажа, аз ще идвам тук при теб да те виждам. Тя е почти готова. Книгата просто трябва финална редакция да я направя. И направо 24 часа на 100% ще е готово. Що се е видяла, че няма да стане, и аз ма е работата. Водят към теб. О, добро утро. Добро утро. София, примерно силно кафе фреш. Се пресела да могат. Ще боли като се прибираш по нощите, алкохолна зависимост за твое сведение се лекува по друг начин. Има хмурук. Има специализирани... Виж какво ще ти кажа, Марина. Моля ти се. Точно да това се пледирам да не ги слушам тия неща. Вечета не може да се оправи. Просто не дей. Престани. Вие си от сутринта няма да се карате, добре ли сте? Няма тук хората да ви слушат. Мисля, че си изкрит на този диван, Боби, какво става? Престани да дуднеш. Нищо не става. Си говоря, какво си иска. Ай, малко по-тихо е. Мони, Не може да се набираш така в това състояние, бременна ама си. гледай кръщат от Ясно, сутринта. че не може. Тя е лекарство, трябва да пие добавки, да се Добре, храни. говорете се нормално, моля ви се. Мите, сори, че те събудих. А какво сори, аз се изкрих на този диван, се събуждам с някакви крясъци. Аз ти казах, това си твой проблем, не е мой проблем. Ти сам избра да спиш при колко с него става. Да не спам. Ай, ти време да ставаш, нека трябва да излизам с Не теб. мога да вляза с някаква боксерка или контролерка или каква е там, не мога да взема дрехите. На мен интересува, за мен е важно да отворим сервиза на време, това е. Ми, какво да правя? Тъпо е, че не мога да се вляза в стаята, но ще търпя. Тък сме се загладили отношенията с Коки. Ей, не исках да те будя. Добро утро. Ма, къде тръгна? Чакай. Отивам на работа. Ще закъснея. Трябва да хода да се обличам. Колко часа бе? И стига вика. Ще се будиш всички. 8 часа. И нищо те. Защо не ме събуди? Какъв е проблем? Какъв е проблема сега? Какво ще правя? Аз нищо не съм написал от книгата. И ще му звъннеш, ще го помолиш за отсрочка. То няма да има отсрочка, защото сега е сезона. Не мога да му звънна, не мога да му се обаждам за такива работи. Сега е сезона. В момента върват премиерите на книги. Аз трябва да му я дам днеска. Мисля, че тази нощ ще си напиша романа и всичко ще е готово, обаче моята муза много ме разсе и нищо не написах. И какво от това? Ще я напишеш за 2 часа Ще книга? пиша, дай ми е там. Е там тетрадката, дай да пиша. Моля ти, така или иначе трябва да му звъннеш. Дай, няма да му звъна. Дай. Това не е като да си оправиш кревата, да напишеш книга. Дай, ще пиша, ако трябва с двете ръце. Не става. Да, ще пишеш с двете ръце. Още една химикалка дай. Галя? Да? Колко филийки искаш? Не искам. Ще правя закуска и яйца за сирене, айде. Не, аз не искам. Айде бе, цял живот на диети. Сега ни е дошло да си хапнем. Добре, да Писна ми. Чупни си, аз не мисля, бе. Маска за нас да Къде е направя. Дани? Отиде до магазина за сол. Айде, сега ще хапнем. Какво толкова? То се обея, накрая качвам се на кантара, едно и също гледам. Какво? Плюс това, от тези никога не си ги пробвала. Не съм ти правила до сега. Така че... Не съм гладна. Направи на тебе, Дани. Сок искаш ли поне? Ти защо си така напсупна нощ от сутринта? Добре, сок ти си. Кажи сега, защо какво ти е? Какво има? Си станала така. С Бранко не сме правили секс. Въобще не сте правили секс? Въобще. Добре бе в Милано. И какво в Милано, нали ти казах? Не 2 стаи. И едната вечер аз му предложих да остане при мене, при което той ми целуна ръката и ми пожела приятна вечер, прекрасна, моя, сладки сънища и си отида в неговата стая. Аз
Не знам и защо какво се притеснила, честно казано. То е ясно, че той просто се бави за това нещо, защото е джентълмен. Иска ти покаже, че това за него не е толкова важно. Честно казано, наистина е малко притеснително. Да откажеш на такава жена като Галя, плюс това я заведе и до Милано. Да, вярно, аз си говоря обратното да не я притесня, ама да не се окаже някой гей накрая, защото наистина ще бъде много гадно. Няма смисъл да се притесняваш. Ти с Милано, с подаръци, аз глупачката, нищо такова не съм получила и пак. В смисъл? В смисъл, докато тебе те нямаше, станаха някои неща с Дани. С Дани? Пак ли? Да. И какво сега? Заедно ли ще сте или? Какво ще правите? Той чака дете, не знае защо какво да прави. Няма работа, виж го, че не е на себе си. Не, просто пак се вързах. Отново. Както и да е тихо, че сега ще дойде и искам да ни завърва в тази тема. Та кажи сега, колко филийки искаш? Еми, като няма секс, значи поне да си хапнем. Не, да. Две, поне. Айде бе, какво правиш? Че от тебе не може да се облече. Бе, стигам рънка, бе, типа, аз колко съм спал по диваните, айде моля те. Тате, ще моли мен да ме Бе, браво, бе, браво. Какво е това? Едно яйце стои остави. колко искаш? Едно яйце, ами то тук само аз пазарувам. Абе, не знам кой пазарувам, аз така не мога да пиша. Който Как да няма какво да пазарувате ям? или да правите нещо, само колчи, букуци, вали. Да. Значи, като няма какво да ям, как да пиша? Добре, че не тук да не пазаруваш, да ни храниш, иначе ще се Може ли мен да му оставите пред училище? Да, разбира се. Отивам да си взема раницата. Искам да отида на училище, въпреки че първите 2 часа са ми свободни. Майка ми само мрънка, побъркваме, всяка секунда с нея ме изнервя. Ма аз като съм гладен не мога да пиша. Еми да си купил нещо. Видео се. И аз си Не, бе, добре, че Мария е тук да отваряме да ни бара. купува, да ни храни, защото иначе... Да, ви алкохол, чипс, След малко отиваме да отваряме бара, къде си тръгнал? Вкъщи няма абсолютно нищо за яне. С парите вече не съм добре. На гладен стомах не мога да пиша, не мога да създавам творби. И затова измислих вариант как да се оправя. Къде си тръгнал? Спокойно бе, не се притеснявай, аз ще дойда малко по-късно. Персонал няма, не Еми да, и затова аз постоянно седа там. Внимай, Ще само дойда ако малко закъснееш. по-късно. Спокойно. Ето ви солта, бе. Зор, в една къща свърши солта, с какво ще си засладиш живот? Не се стане много филите, бе. Попрете ви. Сте ли да диети? Млъкни. Аз няма за кой да пазя диета, то се е видяло, че... Що? Абе, Дани, да те питам. Когато един мъж не бърза с секса и с предприемането на тази крачка, това какво трябва да означава? Защо го прави? Къде знам какво да означава? Такъв мъж не познавам. Опа, или май познавам. Чакай, господин перфектен. Май не е толкова перфектен, а? Май вече му разбрахме къде му е слабото място. Добре, да просто... Кажи. Питам какво трябва да означава това. Смисъл, това е от една страна внимание към жената, Или е гей, оценяване. или е бисексуален. Или не се възползва от всяка удобна ситуация да си легне в кревата на някоя жена. Пусти. Не знам от каква позиция ти говориш по този начин. Започва да наливаш яко в моята градина, майка. Как да не наливам? Айде да сменим темата. Абе, моля ти се, Бранко е истински мъж. Тия намеци на Дани са напълно излишни. Помоли го като човек за съвет, за мнение, той почна пак да си се и да си говори неговите щуротии. Поставте, поставь работата. Нищо не става. Не знам и защо как си имал взаимоотношения с този звер Сабина. Тя не се спира. Наистина. То е само плямпане, не спира да се заяжда. Някакъв ад, аз не мисля, че ще я държа там да работя повече. Даже мисля да отида при Бранко. Той нали каза, че има някакви свободни места. Мога да отида да го питам. Ти първо чакай да оправи Галя, после ще оправи теб. О, Боже. Оф, какво правиш още тук? Нямаш някакви планове за днеска? Имам, да. Ще ходя до родилното. Не ти ли е рано? Чакай, 9 Много месеца смешно. поне.
Отивам там, бе, ще снимам изписване на бебета, такива неща, решил съм. Ще свикваш атмосферата. Какво сте, я... Това си го взех преди малко, да... Веси работа. Става си твоя, филията ти я взимам аз. Защото имам нужда и съм депресия. Лено, Гинче? Тук си. О, пак ли си ти? Да. Влизай, какво Идвам тук. Митко едно яке си е забрал. Ти каза ли на Митко, че съм усърдита? Казах му. И не иска да дойде, и не иска да дойде. Какво да го пълно направя? безобразие. Какво да го направя? Аз вече се обадих на майка му и казах. Чакай да видя. Провери, провери, обаче не съм виждала никакво яке. Никакво яке не съм дошъл да търся. Изобщо няма яке. Това, където съм дошъл да го търся, не е в гардероба, ами в печката. Няма, бе, няма сега. Чакай да видим. Аз днеска чистих навсякъде с пръхтункачката. Тук го няма. И по гардероб, и по това. Това какво е? Това не е твоето. Твоето ли е това? Не е неговото. Не знам. Няма. Това е. Не знам, не мога да ти кажа нищо. Не съм го виждала. Аз даже не съм го виждала да идва с това яке. Въобще не съм го виждала. Сигурно някъде друга да го забравя. Сигурно са, аз не знам. Аз как бих път така напразно толкова далече. Не знам. Краката ми направо. Изморен си, Добре, ще тръгвам. Не, аз сега отивам на работа и ще тръгвам. Добре, Лело Гинче, извинявай, айде. Добре, ама чакай да как така гладен ли ще отиваш на работа? Не, ще да ходя тук до една закусвалня. Закусвалня? Да. Закусвалня. Не дай бе, момче, ела тук. Каква закусвалня? Аз набързо ще ти умеся едно тесто и ще ти направя палачинки. С сладко и с сиренце. Много добре се получи. Точно как си го бях по-ново. Дали са мекици, дали са палачинки, няма никакъв проблем, от всичко ще хапна. Как се радвам, че остана. Ще видиш как хубавичко ще ги направя и ще си хапнеш. Пак с домашно сладко. И домашно сладко. Аз съм го правила. Да. Ще видиш ки вкуснички. Гладен ти казвам, знаеш колко съм гладен. На работа. Гладен, хупнал си. Нямаше време, ще закъснея сега и... Ама айде, ще хапна на бързо. Ще хапнеш? Как няма да хапнеш? Разбира се, че ще хапнеш. Да. Ето сега ще станат. Ето, аз не иска да те притеснявам, ама ти виж само... Няма да не се притеснявай. Ако искаш си пусни телевизора. Пусна ли? Пуснах го, Добре. Да не скучаеш, докато аз ги правя. Добре. Значи, Митко така. Аз ще го правя него, аз вече на майка му казах. Айде. И не всичкото отгоре, пък тебе ще праща да му взимаш яке. Какво да го направя? Ама пък приятел ми той сам не може ли да дойде? Той е приятел, аз не мога приятел, как да му откажа? Сега не ще... Грубо е. Не знам, обиден ли ми е нещо? Чак пък не иска да дойде и дрехите да си вземе. Пълно безобразие пък. Това е просто безобразие. Това мръсно, гадно животно да се вре по шкафовете в стаята на дъщеря ми. Няма го позволя. Да не говорим, че може да е стресна и в нейното състояние може да е фатално. Просто ще се разкара максимално бързо. Добро утро. Как е? Чудесно. Отивам аз на пазара. Накъде? Да бе, с тая чанта. Аз още не съм се събудила, ви на пазар ходите. Много бързаш. Бързичко трябва да купа нещо.
Миличка, имаш страхотна кожа, между другото. Благодаря. И много се радвам на такива момичета като тебе. Знаят какво искат, не се притесняват. Благодаря ти. Ами, да ти кажа честно, за първи път се занимавам с нещо такова. По принцип съм човек на музиката, диджей съм. Лошо няма, трябва да се опита от всичко. Да. Между другото, тук кой е стилиста? Кой отговаря за костюмите? Какви костюми? Ами, с тези, с които трябва да снимам. Нещо не те разбирам. Секунда само да погледна. За какви костюми каза? Ами, с тези, с които трябва да позирам. Тъй като не разбрах по принцип как трябва да съм облечена, никой не ми каза. По-добре говори с фотографа. Така ли? Само да ти я довърша окото. Секунда, не се притеснявай, спокойно. Добре. Направо не мога да повярвам, че никой не е обяснил на това момиче за какви снимки става на въпрос. Маше е проблем за нея. Много съжалявам, но не го искам това миризливо животно вкъщи. Може някой се смили над него да го вземе, някой куче да го погне, но не искам да се върти около дъщеря ми. И то е домашно. Какво е то? От капинки. От капинки? Да. Дай. Ето, заповядай. Няма да го видим какво е то. Така. Да ти разправям, да ти доразкажа сериала. Да. И сега той обещава на нея да се ожени. Да. Обаче изчезва някъде. Той. Къде? Не знам. Не знам, изчезва някъде. Тя го чака там, не знам какво става. Ма той я лъже, бе. Той я лъже, че ще се ожени за нея. Че там само едно бананче. Разбира се. Да. Ето веднага бананчето. Ама да му завидиш на апетита на това момче. Ма как сладко си хапва. И така, и аз съм добре покрай него. Не съм сама. Разказвам си му разни сериали там, които съм гледала. Той хапва и аз си му разказвам. Да е жив и здрав. Ти хапвай. Аз ще ти разказвам още. Чакай, че да видим кой звъни. Ало? Здрасти. Ами че аз се пратих книгата, бе. Как ще няма? Виж там, вижте в това, в спам някъде да не са. Аз си изпратих нещо, може някаква грешка, нещо да не сте видяли, не знам. Аз си изпратих книгата, просто трябва да си видите хубаво почтата. Издателя ми звъна, питаме, що не съм му изпратил книгата. Той няма аз какво да му изпратя, като няма още. Ама, що го излъгах, аз не знам. Сега ще хапна, пък после ще я напиша набързо. Да, добре. Айде. Чао. И какво сега? Тя всъщност майката предотвратява това нещо, което е решила дъщерята да се трови. Взима и хапчетата и мисля, че тая серия май до тук свърши. Ама и в миналата, какви интересни работи бяха там. Хапвай. Аз много ти се радвам как хубаво се храниш. Идеално. Ми ще тръгвам, Лело Гинчиче. Какво става? Закъснях за работа. Ама, там гледаме, нито лъмбичка има. Митко много обича лъмбички. Що ми са за Митко? Разбира се, ще му занесеш. Дай малко, защото аз така и така ще минавам през него. Да.
Дай сложила малко да е така, да си хапне и той. Добре, добре. Аз малко съм усърдита на Митко. Айде. Какво да го правя, нали съм му леля? Айде, той мъж, да не вземе му стане нещо. Ще му дам, да, разбира се, да. Да. Чакай. Ще си взема и бананчето, да знаеш. Ще си го вземеш, разбира се. Как няма да го вземеш? Да. Ето. Да, стига. Стига ли толкова? Да. Добре. Ти това бананче ли искаш или другото, дето да си? Дай го и него, дай го. Ето. Айде, поздрави го, Митко, от мене. И кажи, че въпреки, че съм усърдита... Другия път ще му кажа, ако иска... Лекичко така. Да дойде и той така. Така, добре. И, Коки, да дойдеш, нали? Ще минавам, бе. Как? Ще минавам. Знаеш ли, ще те запозная с една много хубава девойка. Добре. Ще дойдеш, чули? Ще се разбереме, ще дойде, ще се разбереме. Добре. Чао. Айде, Коки. Левнич. И да внимаваш. Спокойно, леки. Да, добре. Чао. Абе, преда, Гинчо си е супер. Ако нещо трябва да хапна, идвам, хапвам. Ако нещо закъсвам с жените, идвам, веднага ще ми намери мацка. Какво по-хубаво? Малко ми е тъпо така да седа тук и да подслушвам хората, обаче това е единствен начин да си набавям клиенти. Здравейте. Може за малко само. Честито първо. Разбрах, че сте станал баща. Да. Да ви живо и здраво. Благодаря. Значи аз съм фотограф, в принцип. Чух, че ще изписват днес вашето бебе. Да. Ако искате, мога да направя някакво снимки на изписването. Доколкото знам, в болницата мисля, че има фотограф, който изпълни. И аз така знам, обаче аз ще ги направя по-изгодно за вас. Добре. По-добре, надявам се. Чудесно. Ще се справя. Някакви да, разбира се, ще оставя координати, нещо да ни оставя. Заповядайте. Добре, мерси. За днес ставаше просто, колкото чух. Да, около... Съжалявам, че така... няма проблеми. Так му ще свършим по-бързо работа. Около 3 часа, удобно ви е. Идеално, тук съм, да. Чудесно. Аз съм тук около 3 часа. Жена ми тогава ще ги изпишат с малки и така. Добре, хубаво. Добре. Мерси. Чао. Честно казано, така е доста по-лесно. 2-3 изписвания да имам на ден и съм си докарал много хубави пари. Не ми трябва студио, не ми трябва нищо. Не мога да си довърша колата. Трябва да ми полоски, а не си купил. Човека ми звъни и ми се кара. На мен ми се кара. Добре, в момента няма как да купя полоски. Добре, искаш ли да дам телефона да обясниш на човека, защото вече го бавя втори ден. Няма пари да го купиме, разбираш ли ме? И кой му кажа, Чакай, как няма пари? Защото което имахме го хвърлих към кафето. Или към кафето, или към държанката. До няколко дена ще се възвърнат парите, ще вземе какво трябва да стига. Ама взимате ма на мен, хората ми са карат и всичко... Обаче има си му кичен 2-3 дни хората ги остави, аз се чуда този кредит как ще се погасява, при положение, че нямаме пари. Знам, че положението с парите не е хич розово, но пък няма причина за паника. И преди сме се справили и сега ще се справим. Ма ти не можеш да ги погасиш при положение, че ние нямаме... Ако трябваше го разсроча, ако трябваше да взема заем от приятел, какво? Кога, като си загубиме клиентите ли? Няма да загубиш никой, спокой се малко. Да, бе, няма да загубиш. Стига глупости, бе. Добър ден. Боби. В момента им работа, по-брещо. Митко, айде. Само 5 минутки искам да удалиш. Чакай, сега къде ходим? Аре, излез, остави ги да ти говорят какво ще правят. Моля се, вземи нещата в ръце, защото всички върху мен рефлектират, карат се смееш, че набия някой накрая. Добре, ще оправя нещата спокойно. В тая руса просто такива се пак се домъкна. Мислех, че след вчера изобщо няма да дойде повече. Какво правиш тук, ми кажи в момента? Идвам да си Положението, че вчера ми иска глоби. се нервите. За какво ми се извиняваш? Това вчера много остро реагирах, обаче какво очакваш от мене, при положение, че виждам бившата ти жена в къщата? Аз ти обясних Нормално как така да реагирам. ми седят нещата с бившата ми жена, разбираш ли ме? Добре, разбрах и с това идвам да си Добре, постави се на моето место. Тя ме заплащава пред тебе, ти ме заплащаваш пред нея. Какво трябва да направя? И двете ни Добре, разбрах. пускаш Мечо, не искаме да се караме. Лоб се добриме. Ето сами съм ти взела за обяд. Казах ти нещо, няма нищо общо с тази жена. Разбираш ли ме? Обичам си само тебе. Да, се издразних. Идвам там и изведнъж гледам и нея там.
Добре, с малко Как и си положение, реагирал? зряла жена си да. Добре, затова идвам да се извиня. Аз не да искам да се одобрим. карва, просто много ми да е вчера, но ме досахте. Добре, извинявай. Извинявай. Ето ти сандвича за обяд. Не, ето сумка. Влезва. Мечо. Ти вчера, между другото, къде хукна? Толкова бързо. Видях с един приятел от стара търгетска банда на Мрака, се събирахме и... Много уникален човек просто. Няма такъв шамадурник по него. Не Старши си ми пич. казвал за него. Ще трябва да ви запозная. Искаш тази вечер да излезем с него? Не ми, айде, аз съм Да се съгласна. запознаете, ще ти хареса страшно много. Даже чакай Супер. сега ще му се оба да се разберем за вечера, ако искаш Примерно нещо. се обадиш, що друго нещо да направим с теб. Здравей! Здравей! И на мен. Значи днес тук сме се събрали, както знаеш, с ти казали от агенцията, ще снимаме календар. Да. Най-вероятно ще направим тук до тази машина и по-късно ще измислим на друго място, нали, втори снимки. Идеята от тебе се изисква като хубаво младо момиче. Искам да покажеш сексапил, енергия, като тигрица. Добре. Сега искаш да изпапкаш обектива, просто е най-красивия мъж, който си виждала срещу себе си. Добре, не знам дали ще се справя, честно казано, ми е за първи път, но... Ще се справиш, бъди себе си, дай Добре. всичко от себе си, все едно си пред първата си любов, както решиш го направи. Добре, Значи, благодаря ти. първоначално ще искам да застанеш, нали, тук до тази машина и ще пробваме, искам да видя сексапилното в теб, за да може да направим втора. Добре, още по-красив. какво точно трябва да направя? Ами да застанеш тук и да си просто да си красива и сексапилна вече, както ти казах. Добре, ще се опитам. Надявам се да се справя. Чакай, няма ли да се събличеш първо? Какво правиш? Да се събличам? Да, трябва да се събличеш. Снимаме еротичен календар. Вие шегувате ли се? Не се шегувам. Нашия клиент просто е решил да покаже... Аз мислех, че е някаква машините си шега. на календар с хубави жени. Мислех, че... че... Ами, това, че няма стилист, мислех, че... По принцип, че ще се появи от някъде и че ще ми даде нещо да облека. Всъщност... Ама не, ние снимаме еротичен календар днеска. Нещо грешно ли виждате в това? Явно нещо не се разбираме. Много странно. От агенцията не ме бяха предупредили за нищо подобно. Не знам какво става. Имам принципи, разбирате ли? И те са? Няма... Не бих си изкарвала парите с голота. Защо? Такава хубава девойка, такава хубава коса, такова хубаво тяло, как така? Просто това не е нещо срамно, което трябва да направите. Защото аз не съм от този тип момичета, които ще си изкарат парите по този начин, разбирате ли? Възмутена съм. Как е възможно да ме подмятат като някакво парче месо? Та аз имам родители. Те как ще реагират, ако ме видят гола? Сега няма да застанеш да позираш и си губим времето. Защото съм човек на изкуството, за това. Човек на изкуството? Да. А като човек на изкуството не смяташ, че това също е изкуство? Това ние не е тук изкуство. днеска не снимаме момиче Това- календар за 60-те това- години за бабичките. Ние това снимаме еротичен календар е за пошло. мъжа. Не е пошло това. Това въобще не Моля е ви, пошло. бъдете- Премерената еротика не е пошло. Извинявай. Моля ви, бъдете така добри да ме върнете в София. Няма как да те върнем, девойче, в Защото София. това беше загубено време за мен. Губихте нашето време. Ние тук седиме цял ден да снимаме календар и вие в един момент ми казвате, че ще си ходите и да ви закараме. Пътя е там. Оправяйте се, знаете на къде е София, така че, моля ви се, просто нямаме повече работа с вас тук. А моето загубено време, а моето разкарване до тук. Вашите принципи ви заграха лоша шега, съжалявам. Ние тук снимаме еротичен календар. Ако не ви изнася и си мислили, че за тези парички вие тук ще се снимате по якенце и панталонки и роклички, съжалявам. Айде, почвай. Какво да почвам, Коки? Аз Почвай цяла... работа. Аз? Айде. Ти почвай Айде работа. тук от бара отивай да работиш. Айде, че ми Знаеш пречиш. какво? Направо прекали. Всеки път за едно и също се разправяме. Искаш да почнем да те глобяваме ли? Кое време? Тебе те няма, аз върша твоята работа. Закъснял, това не е от значение. Почвайте Ма да ти работите. всеки път така казваш, малко съм закъснял. То човек тебе пръсти кладе ръката и ядеш. Ама това е заради книгата, защото нищо не направих. Разбираш ли? Нищо не направих. Порфаворът ми развали абсолютно всичко. Айде почвайте да работите, защото виж какво става тук. Гледай, нищо не сте измили. Може ли такова нещо? Ма ти с твоята книга занимаваш постоянно всички. Това ли е най-важното? Ами, важно е, да. И аз ти казвам, че нищо не направих на всичко. Ма ти кога си започвал, отивай, че да ми е си нервно. стигнал до края, да Изнервяте си ме, отивай. направил нещо. Отивай, че ме изнервиш, бе. Направи много кафе, че по тази част има червило. Рая, а защо Може ли? има на чашата червило? Не знам, ти сутринта ми съдовете.
А ти преди да сервираш на клиента, трябва да ги оглеждаш. Бъди малко по-внимателна. А ти като ги миеш, ако ги миеш добре, няма да има нужда аз да ги оглеждам. А това не е моя работа, аз да мия чашите. И ако обичаш, леко ми повиши тон. Аз съм управителка и когато аз реша, мога да си позволя евентуално да повиша тон. Напрежение е много голямо. А защо не прекъснато тогава се заяждаш? Взимай и Ма не ще хвърлят таблата и просто се махам. Както с него, да вие как ще се оправиш сама. Ами ето я вратата. Може да отвориш и да си тръгнеш така както дойде. Не съм дошла аз тук да се моля за работа. Махай се от тук, че ми надухте главата, бе. Ти пак какво искаш? Нищо не сте свършили. Гледай какво става. Айде. Тя не си измила чашата и пак аз съм и виновна. Просто не издържам вече на тази истеричка. Много се надявам Бранко да ми намери нещо, защото просто тук ще откача. Чашите поне да беше измила като хората. Абе, ти наистина ли искаш да те глобиме? Защото прекали. Значи Боби прав беше, че не трябваше да те взимаме. Значи за глоби няма, че закъсняваш. Това, че ти вършиме работата, та чак и аз не съм я свършвала добре твоята работа. Много си нагъл. Извинявай, приятел си ми, ама прекаляваш. Ей там върху машината. Верно, трябва да ти се пръкне в джоба, за да се научиш. Върху машината? Нали трябва да си изсуши тази чаша? Нищо не направили цял ден. Сладка работа е това. Тук всички са щастливи. Няма как да станат лоши снимки. Какво правиш ти тук? Какво штракаш? Какво штракаш? Ти знаеш ли кой съм аз? Ме буташ, бе, човек. Аз имам договор тук с болниците. Само аз ще штракам. Окей, добре. Штракай си, аз снимам. Ти си штракай. Оправи се. Момче, още веднъж да те видя тук, ще те пребия. пребия. Така, ще ти бе, навра апарата, няма да ти кам къде. Ясно ли ти? Още веднъж да те видя тук. Само аз ще штракам тук. Само аз ще штракам тук. Искам да изчезваш. Повече да не съм те видел. Ясно ли? Да те нема. Изчезвай от тук. Още веднъж да те видя и ще те смелям. Ясно ли ти? Изчезвай! Да не съм те видел. Да, аз съм мафия тук. Договор имам. Айде, изчезвай! Айде да те нема! Ей, много си старателен. Както винаги. Трябва да е чисто насакан. Добре, а до вечера така ли се стараеш пак? Съмняваш ли се в мен? Не. Не съм бил старателен. Какво да не се оплакваш? Не се оплаквам, нещо съм казала. Местница малка. Къде ще ходим? Вкъщи къде? Айде в квартирата. Къде в квартирата? Там да се криеме да такова. Айде бе. Глупости. Не. Страх ли те? Аз обичам, когато викаш така, да може да ни е... Ще ти викам, защото съм ти шеф, нали знаеш? Да се развикриш. Не, в квартирата сме. Не, казах ти, не искам да се крия като мишката. Няма да се криеш. Да ходя на търлици. Страх ли те? Не ме е страх. Да, страх те. Искам да го направим точно в квартирата, докато другите спят. Опасността най-много ме възбужда. Така е по-интересно. Остави ме да си лъскам тук. Лъскай си. Казах ти, че си помисля. Лъскай си. Хайде. Чао. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard. Оказва се, че от това забутано село дори няма обществен транспорт, с който да се прибера в София. Реших да опитам на стоп. Ще махам цял ден, ако трябва, но ще се прибера. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier.
яденето още. Абе, къде е тате Софи? Май с някакъв приятел излезе. Как няма? Поредния запой. Тук. Питах То Софи. освен с приятели друго нещо прави ли? Не, може би му го дразниш тук, защото постоянно си нервна и мрънкаш. Какво съм нервна? Той ме изнервя. Майка ми не се търпи вече. Напълно разбирам татко и на мен не ми се прибира. Той само това прави. Не, Какво вярно, друго да никога не прави? е бил Какъв недоговорен. въпрос даже? Той само... Прибира се на време. Цок. И питах Софи. Да знаете къде е, por favor. Сигурно пие в някоя кръчма, де да знам. Може да е на кино. Абе, какви кръчми няма го, бе? Може Боби да го е взела с него, да си попият някъде. Глупости, не. Не го ли води него Por favor, го няма. Ставайте да го търсиме. На автогарата. Да, автогарата беше 2 сака, por favor. Няма абсолютно никакви огризения, че изхвърлих малкото порче. Така има някакви шансове да си намери някой по-добър стопанин от Коки. И преди се е разхождал, и преди си е отварял клетката, значи той е интелигентно гледай животно. го диваните на Той е много там. интелигентно животно. Да, Разберете ме. можаха да го потърси. Отваря си и преди, но просто Що да никога го не е потърсиш изчезвал. ти? Чете Моля ви Хамлет, се, гледаш. наистина, ставай. Той чете Ставай. Хамлет Моля някъде те, в Народната Симонка, библиотека. давайте да сигурно. го търсиме. Няма го, наистина, разберете. На мен Пора няма да ми липсва, обаче Коки ще се поболее. Понякога си мисля, че Пора и Коки са едно и също нещо. Ето го, човек, бе! Ето го! Ей! Лили? Приятно ми е. Запознайте се и вие. Това е Мила. Лили, Млада, дива и приятно ми е. красива. Ей, много се радвам такива. Чай да се, Сядайте, сядайте. Бобка, какво ще пиеме? Текила, бира. И уиски, бе, брат. Готово е, готово е. Чакай да извикам... Чакай, момичета, ще ходите да вземете по-на биричка. Лили, искаш ли да отидем? Да, вземете по-на биричка, аз си кажа нещо с него. Ева да ти видя малко, бе. Ей! Трябва, че дойдох, братле, имах нужда да разпусна, че днеска ми е много гаден ден. Що бе, пич, какво става? Натоварно просто. Абе, имам опасение, че банките му ми вземат сервиза, брат. Как ще вземат по сервиза банките? Така, една вноска да не вкарам и горе. Просто. Но това ме напряга много. Някакъв нещо. Това е проблем. Обаче няма да се притесняваш, брате. Въобще няма да се притесняваш. Няма да ти пука. Така ще излизаме, ще пиваме, ще хапваме. Това не е готино, ама... Пусти го то сервис, не се притеснявай, всичко е наред. Всичко ще е наред, ще видиш. Едно време всичко си беше наред и без сервиза. А и другото, което е, ще ти отпаднат осигуровки, данъци, заплати. Да, ама и приходи, брат. Приходи, да, ама... Няма да се притесняваш толкова много. Много се радвам, много им нужда да сега ще пинеме, малко ще пиваме по едно-две, ще видиш как ще се оправя. Едно-две се знам. Естествено, няма да се шошкаш. Въобще няма да се притесняваш. Толкова ми е писано от проблеми и проблем, че тези срещи с Васко ми идват като глътка въздух. За разлика от мен, Васко си живее наистина. Ето ли? Айде, бе! Къде е? Айде, бе! Момчета, Много няма се ли забавихте. да обърнете малко внимание на нас вече? Естествено, че ще ви обърнем, бе. Точно е сега това си говорим с Бобката. Дали, Бобка? Да. Кое е най-важно? Кое е най-важно? Естествено. Най-важните приоритети кои са? Точно така. Какво ще кажеш ти? Бира, секс и едно пиене! Ето е! Щом ще има секс, на мен много ми харесва. Как ти? На здраве! На здраве! Здраве! Аз съм много тихи да знаеш. Не искам никой да чуя. В тази стая. Ли си в тази стая? Що? В тази стая. Хайде, бе, да, още по... Като съм чудената стая, още по-хубаво става. Айде. Какво става по-хубаво? Аре, бе, бъз ли се? Страх ли те? Не, бе. Учи се от мене. Аз да се уча от теб. Да. И
Казвам ви, караме си ние с бобката моторите, ама сме взели ни огромни мотори, караме и по едно време дигам аз на задна гума, Боби с мене дига и само гледам в огледалото ми маха нещо. Поглеждам аз надясно, защото да ни караме много бързо. Поглеждам надясно една полицейска кола. Просто! Много див план, много е див това, много е. Ей, братле, така искам някой път не си да го направим. Само се разбираме, отговаряме, че направим нищо. А много ми се иска да го... Добре, бе! Бе, братле. Добре, нали си много отворен? Какво ще кажеш, ако са ти предложа едно нещо? Какво ще кажеш, ако са тази вечер? Тази вечер се дигнеме и отидеме на ето край язовира, на колко? 15 км, 20, не знам. Да, ти си луд, братле. Тази вечер, без да правим нищо. Баско ме караш, че съм много добре. Има е така редно да бъде. Заслужавам. Нали знаеш, че съм сериозен, брате? Айде да го направим. Нали знаеш, че съм сериозен? Слушай, ти колко си пила, бе? Тя не е пила и една бира. Изпила е... Половин бира. Не, ти си луд, братле, чест. Отиваме до колата, взимаме ключовете, после отиваме до нас, дрехи, якета и отиваме направо там. Знаеш колко е кеф? Светленце да се събудиш, да отвориш ципа на палатката и да видиш слънцето току-що как изгрява. Невероятен релакс. Няма ли да е студено се пак там на палатката? И по-студено. Се топи има бе, матко, бе. Да, ще е студено. Какво ще кажеш? Правиме ли го? Не сте луди. Това е моя бой! Айде, здравей! Дай! Айде, здравей! Е, така ти искам, Бобка. Стария бой. Абе, хора, докато съм се разводил. Ходете, ако искате вие се спила, аз ще оправя сметката на бара само. Аз ще оправя сметката, излезете до колата, аз ще оправя сметката и да чуем. Окей, добре, така да бъде по мене после друго. Айде. Какво се случва? Не е това, което... Нормални ли сте, бе? Зад гърба ми какви неща правите вие, бе? Тела! Марио! Тук, бе. Ти нормален ли си, бе? Нямаше сърце, бе, нямаше съвест, бе! Да се възползваш, че ме няма! Момиче, ти знаеш какво правят тия двамата тебе, докато те няма, а? Имаш ли идея? И вчера ми обясниха, че били тройка с тебе. Да, много разкошна ситуация имаме тук. Марио, вярно А ти какво пишеш, бе? Марио, вярно ли? Какво пишеш? Какъв то такова? Айде, моля ти да се прибирай. Няма нужда да си част от тази циганина. Пиш. Не мога да повярвам какво се случва. Ти на гърба ми. Двамата какви глупости правят и само ти не си разбрала, май. Аз отивам да работя. Най-добрата ми приятелка. Да, хванах ги вече. Най-добрата ти приятел. Не мога да повярвам. Какво точно ти каза? Аз докато запиша не можах да чуя. Колки, стига да е, стига. Значи аз докато напиша, че Теди и Марио се скараха, защото Стела спа с Марио и Теди ги хвана в нейната стая, то аз другото всичкото го изпуснах, целият скандал замина. Ама аз ще разбера откъде, кой. Някой ще ми каже, ще си го напише всичко, книгата ще е хит просто, аз ви гарантирам. Имам рожден ден, ало. Няма да имаш за такова, че знам към баща. Аз ако искам ще запиша преглед и
реша, тогава ще те уведомя. Баща ми е пущил.